Здравейте! Това видео е за плетка от серията Шевиот. Това са мои авторски плетки, които ще намерите в общ плейлист серия Шевиот. Тази е много по-ажурна от основната, която вече ви показах. Приличат си по ето тази текстура тук. Мострата е изплетена от българска прежда памук и вискоза, а схемата е от 2 бримки и 2 реда. Плете се рехаво и скука по-дебела от нормалното. Започваме. Започваме от опаковата страна, която също има добра текстура. Сваляме крайната бримка. И първата бримка сваляме с наметка без изплитане. Втората слизаме един ред по-надолу, изваждаме бримка и също сваляме. И продължаваме по този начин. Сваляме бримка с наметка, изваждаме бримка от долния ред и сваляме. Една бримка с наметка, изваждаме бримка, сваляме. И продължаваме така до края на реда. На втория ред сме от лицевата страна. И тук изплитаме последния начин. Бримката, на която свалихме и наметнахме, изплитаме лицево за предната стена. А тази, която извадихме от долния ред, двете лицево за задната стена. Бримката и наметката за предната, след това другите две за задната. И плетем така до края на реда. Виждате в резултат на тези два реда как получихме тази леко ажурна, много нежна, приятна за плетене плетка, лесна. Тя е стегната и във вертикала, и в хоризонтала. Няма никакво усукване, никакъв наклон, диагонален. Има ребреста структура и всяка дреха изплетена с нея ще добие луксозен вид. Приложението е за шал, за жилетка, летни приложения, блузки, наметки. Днес ще запиша и видео за ластична плетка от тази серия, линк към която ще се появи по-късно в това видео. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!